настоящата година световното производство на пилешко месо се очаква да нарасне до 110,7 милиона тона. Ръста се предвижда във всички големи производствени държави. Най-голям принос за увеличението ще има Китай, където производството ще се повиши с 4,8%. Според данните, големите интегрирани производители там са разширили отглеждането на бройлери и са увеличили капацитета за клане и преработка. В Съединените щати производството се подпомага от по-високи кланични тегла, добри печалби и стабилно вътрешно търсене. На международния пазар Европейският съюз също е сред регионите с растящо потребление и е на четвърто място по обем на консумация. Паралелно с производството, потреблението на пилешко месо в света също се очаква да нарасне с 2,3 на 100 спрямо предходната година. Пилешкото остава търсено като сравнително евтин източник на животински протеин. Най-големият потребителски пазар отново ще бъдат САЩ, където се прогнозира ръст на консумацията с 2,4%. През настоящата година световното производство на пилешко месо се очаква да нарасне